купуването и продаването на гласове е престъпление. Уважаеми зрители, добър ден! Вие отново сте с предаването на телевизия Справедлива България, предизборен дебат. Днес сме поканали като гост в нашото студио Сърнела Воденичарова. Тя е известна с това, че беше един от организаторите на Похода за мир, както и референдума, който се опитахме да проведем по това време. Темата на днешното предаване е: безвъзвратно ли са загубени референдумите в България? Тоест, имам ли шанс в България отново да се възродят, да започнем да правим референдуми, които действително да повлияят на политическата ситуация в България и да бъдат отразени от политиците, не както е до сега. Ние не знаем, че до сега в България няма нито един референдум, дори от тези, които се проведоха, който да е намерил отражение в политиката на управляващата към момента върхушка. Ако трябва едносрично да отговоря, не са безвъзвратно загубени референдумите в България, защото тепърва ще става ясно защо се случиха провалите, които се случиха до сега с опитите за референдум. И когато стане ясно защо са се случили, хората ще разберат, че всъщност в България може да има референдуми и не е необходимо да облекчим условията за тях само. Искате да кажете, че има законодателни пречки, които пречат на референдумите действително да са по-ефективни? Да, да са ефективни. Определено има много сериозни законодателни пречки. Но да се случи референдум в България, изобщо да успее референдум, има възможност. И няколкото опита, които до сега бяха направени, показват кои са слабите места в законодателството, но и че с още малко гражданска активност спокойно биха могли да се случват референдуми в България. Сега, това, което е най-прясното като рана върху референдумите, е провала на референдума за еврото. Провала на референдума за еврото доведе до отнемане на вярата на хората, че в България може да се случи референдум. И това е най-тежкият удар, който референдумите до сега са преживявали в България, като идея изобщо. Защо е вината според вас за всичко това? Как така се важно е да се знае защо се случва едно или друго. И тъй като материята на референдумите все пак изисква познаване на закона за референдумите, който изцяло урежда материята в тази област, хората сме натоварени с ежедневни грижи и не ни се занимава да се родим в закони, за да изследваме тази материя. Ще се опитам накратко да покажа основните моменти в закона и защо се случи провала на референдума за еврото всъщност. Така, започваме от ноември месец 2022 година, когато се подготвяше референдума за еврото. Той започна като гражданска инициатива и 2 месеца вървя като такава, докато не беше предаден на партия Възраждане, която осъществи събирането на подписите. На началния етап, още при подготовката ноември месец, веднага стана ясно след консултации с конституционалисти, че въпроса за еврото като тема, независимо как е зададен, ще падне в парламента. Това беше казано ясно. Такава формулировка беше без значение, защото темата за еврото като такава може да се тълкува като противоречаща на член 9 алинея 4. И след като може да се тълкува, беше сигурно, че такова едно управление като това на сглобката, която тогава беше в подобен вариант, ще се възползва от тази възможност и ще свали въпроса. Възможност имат. И ние знаехме, всички знаехме, че ще падне този въпрос и Възраждане знаеха, и ние знаехме всички, които участвахме в работната група, над 20 души представители на различни партии, организации и граждани. И можеше да се вземат мерки, можеше да се добавят, след като въпросът за еврото е обречен, така или иначе, при такова управление, подчертавам, може да се добавят въпроси за облегчаване на подписите за референдум и за облегчаване после при гласуването. В разумна степен облегчаване, така че по най-важните въпроси в България граждани, а не само партии, да могат да съберат необходимия брой подписи и да се стигне до гласуване и да могат да излязат при тази вяла избирателна активност достатъчно хора да гласуват по важни въпроси, говорим. Не колко кламера ще си купи Министерство на образованието или с кого ще сключи договор за принтер на хартия,
по въпроси като тези ще членуваме ли в СЗО, ще се удължава ли договор с НАТО, ще се прехвърлят ли златните концесии в държавни ръце или ще си останат частни, например. Ще се промени ли концесионната такса или не, защото това е грабеж, който по над 1,5 милиарда, даже по някои оценки над 2 милиарда на година изтичат само по тази линия от България. И още много други въпроси, които са на дневен ред. Ще се пращат ли оръжия към Украйна или изобщо към военни конфликти, или ще бъдем военно неутрални. И ще прекъсваме ли връзките си с Русия или няма да ги прекъсваме. Всички важни въпроси, които се сещаме в областта и на здравеопазването, и на образованието, и на науката, и на културата включително. Беше много важно да се включат тези два въпроса. Поне, даже обмисляхме и въпрос за тецовете, да не могат да бъдат закрити тецовете. Нали, знаете, зелената сделка е не по-малка заплаха от еврото, например, въвеждането на еврото. Защото като останем енергийно зависими, каквато е целта, оттам нататък всичко могат да правят с нас. Да, така, значи, какво се случи? Въпреки настояванията на огромната част от тези 20 души в работната група, представителите на Възраждане не пожелаха да включат въпроси. Попитахме ги даже в прав текст, след като знаете ли, че ще падне въпросът, че има огромен риск да падне? Да, знаем. Какви са ви аргументите да продължите да настоявате, да остане самичък този въпрос? Защото това означава да отиде в кофата цялото усилие. Нямаме аргументи, каза представителя на Възраждане. Той се опита да оспори това, аз го бях публикувала, опита се да го оспори. Аз му казах, че доколкото знам е записвана срещата и го има това негово изказване на запис. Той спря да се опитва повече да оспорва това. Какво се получи? Да, тогава партия Възраждане се здобиха с още 100 000 гласа отгоре, заради усилието голямото, което бяха възнаградени, нали, за голямото усилие, което положиха по събирането на подписи. Искате да кажете, че вероятно са го използвали събирането на подписи като предизборен... Не, аз искам да кажа, че това е факт. Аз обичам да боравя с фактите. Факт е, че те знаеха, те го признаха. Това са факти, това не са преразкази, не са... Факт е, че те получиха 100 000 гласа отгоре. Всеки да си прави изводите, кое ми ги донесе тези 100 000 гласа отгоре. Факт е, че после, когато беше свален въпроса, както знаехме, че ще стане в парламента по линия на член 9 алинея 4, моля зрителите да запомнят член 9 алинея 4, защото тепърва в годините напред много ще се коментира този член 9 алинея 4. Той касае международните договори, които са вече ратифицирани от парламента. По тях, по въпроси, които са уредени в тях, не може да се предизвикват референдуми. И по този начин минаха и темата за еврото. Еврото е материя, която вече е уредена. Ще влизаме в еврозоната, това е изключено, нали, като договор с Европейския съюз. Значи не може да има въпрос, който да съдържа нещо за еврото изобщо на референдум. Така го минаха и това се знаеше. Други ефект, който се постигна... Това не влиза ли в противоречие с член 1 на Конституцията, където се казва, че суверена е... Разбира се, че влиза. Само, че в закона за пряко участие, значи, вижте, имайте предвид, че в Конституцията няма подробно. Там думата референдум дори не се споменава. В цялата наша Конституция не се споменава референдум. Казва се в член 1 алинея 2, че цялата държавна власт произтича от народа и тя се упражнява от него непосредствено и чрез институциите, определени в тази Конституция. Непосредственото, единствената форма за непосредствено упражняване на държавната власт от страна на народа е референдума. Това е. То се подразбира. Но би могло да има и други форми, ако бъдат измислени. Затова е вероятно така законодателя го е формулирал. Този закон, ще се върнем след малко на него, нека да видим кои са другите ефекти, които се постигнаха с провала на референдума за еврото. Другият ефект беше ето тези чудовища в парламента, ПП-ДБ, ГЕРБ, ДПС. Те свалиха въпроса и обрекоха на гибел лева. Ние си свършихме работата, ние като партия, с много граждани, които помогнахме, положихме огромни усилия, действително се положиха огромни усилия, а те, вижте какво направиха. Ние сме мъченици, те са изроди. Така, след това ние събрахме подписите, 600 000 подписа, ама граждани не могат да ги съберат. Така че не си правете усилията, вие като граждани да се опитвате да събирате подписи, защото само партия може да събере подписите. На времето БСП събра подписите,
Нали, Слави Трифонов като видна медийна фигура събра подписите, защото имаше достъп до най-голямата тогава медия в прайм тайма всеки ден. И граждани обаче това не могат да го направят. И четвъртия, особено унищожителен ефект, беше, че хората си казаха: край, повече референдум не може да мине през парламент. Няма смисъл да разсъждаваме върху референдуми. Беше с операция, фина операция, признавам, възхищавам се на тяхната прецизност, на упоритостта и на постоянството им да постигнат този ефект. Да изрежат от главите на хората мисълта за референдум. Попитайте сега някой минувач, вярва ли, че може да има референдум в България, веднага ще каже не, категорично ще ви го кажа. И как ще върнем тази вяра? Сега, въпросът е на кого върши работа отнемането на вярата в референдумите. На кого върши работа? Естествено на тези, които ни управляваха до вчера и които се гласат утре отново да дойдат. Нека да си представим за момент, ако има днеска референдум, България да продължи ли да изпраща военна помощ за Украйна, какъв ще бъде резултатът от този референдум? Естествено негативен. Всички социологически проучвания, дори най-официалните и на BTV го доказаха. Това отдавна. Даже продължават да нараства процента на хората, които са негативно настроени в това отношение. Ако има референдум да се удължи ли договора за НАТО, какъв ли би бил резултата? Вероятно пак негативен. А ако има референдум за бежанците, например, да приемаме ли бежанци в България при някакви определени условия, какъв ще бъде резултата? И също по всички важни въпроси, за които се сещаме, риска обществото да реши в разрез на това, което провежда като политика сглобката, е огромен и те го знаят. Те знаят какви са обществените нагласи. Затова е много важно не само да са трудни условията за провеждане на референдум, ами да бъдат отказани хората да си мислят за референдум. Дори. Добре, каква е ситуацията в Европейския съюз и другите страни? Аз гледам, че сте подготвили някакви справки. Там такова ли е отношението към референдумите? Значи, тук в една таблица сме извели данни. Това е много сериозно проучване, което направихме. Трябва 2 месеца някъде интензивна работа, за да изробим достоверна информация за всяка от европейските държави, почти без изключение. 46 държави са в обсега на това изследване. Това са държави в Европа, не само в Европейския съюз. Това са цяла Европа. Тук са и Русия, и Украйна, и Турция дори сме сложили в това сравнение. Сред тези 46 държави по трудност, като приемем, че едно е най-трудно, най-сложни условия, неблагоприятни условия за провеждане на референдум, ние сме на 17-то място от 46. Тоест, ние сме над средата по трудност. Тоест, условията за референдум при нас са сравнително трудни, така да се каже. Те са значително по-трудни, отколкото в повечето европейски държави. Така да го кажем просто. Добре, кои са държавите с най-трудни условия за референдум? С най-трудни условия за референдум е Украйна. А между другото в Русия са по-облегчени условията за референдум, отколкото в България. Да. Това може би е показателно за степента на демокрация. Да, например, там необходимия брой подписи за референдум е такова число, което съотнесено към населението на България, все едно тук да са 117 000 подписа, а не 400 000 подписа. А в Украйна какво е положението? В Украйна, момент, само трябва да е по азбучен ред, там са необходими все едно за България 450 000 подписа и после да излязат 50% от избирателите. Нещо, което в България дори на избори е непостижимо, камо ли на референдум, например. В България поне това условие е не по-малко, отколкото на последните парламентарни избори са излезли. Да. В момента това число около 2 милиона и 600 хиляди. Така че там са. Добре, една от най-популярните страни със своите референдуми е Швейцария. Какво е положението там? В Швейцария положението, тя е нарицателно Швейцария в това отношение. Там за референдум, който е общонационален, са необходими 100 000 подписа при население 9 милиона. Тук при население 6 милиона и половина са необходими 400 000 подписа. И то 6 милиона и половина, но това са вероятно и част от българите, живеещи извън територията на страната. Да, така е. И там, забележете, няма кворум при гласуването.
условно наричаме необходимия минимум хора, които да излязат да гласуват на референдум, задължителния минимум кворум. Значи този минимум при тях е 0. Ако излезе един човек да гласува на референдума, каквото той реши, това ще бъде. Разбирате ли за какво говорим? Да. Нали, на някой им звучи много драстично, обаче... И при нас е така, но знаете ли за какво? Когато се гласува за народни представители или за общински съветници. И при нас е така, да. Тогава може един човек да избере... Тогава може един човек да определи Народното събрание и така. Само, че малко ще е интересно, нали, как ще се разпределят мандатите. Но ние нямаме, значи, когато става въпрос за парламент, тогава няма никакви ограничения, нали, по отношение броя гласували. И ние забелязваме как последните години с изключително ниска легитимност се ползват органите, които ни управляват. Между другото... А те с претенциите, че са избрани от народа. А те са избрани примерно 5-6% от българския народ. Реално. Точно така, да. Като говорим за нулев кворум, т.е. колкото граждани излязат, те решават какво ще се прави в държавата. В Австрия е така, нулев кворум. В Андора е така. Няма долна граница. При референдумите говорим. Не за избори, а за референдуми. Да, за референдум. В Гърция е така. Само, че в Гърция не могат граждани да предизвикат референдум, а само половината от депутатите. Трябва да са съгласни, за да се проведе референдум. По инициатива на президента се започва референдум в Гърция. Така, в Естония няма кворум. Няма кворум, разбирате ли? Така, след това Ирландия, Исландия, Испания няма кворум. Колкото излязат, те ще решат. Да. След това в Лихтенщайн, в Молдова, забележете, няма кворум при гласуването, само че там граждани не могат да предизвикат референдум, а само парламент или президент могат да предизвикат. Значи... В Полша няма кворум. Половината от депутатите предлагат и после колкото хора излязат да гласуват, толкова решават. И в следните интересни други държави, Финландия също няма кворум при гласуването, в Хърватска също няма кворум при гласуването. Швейцария вече казахме. Едно много любопитно сравнение, което на мен ми е любимо, е с Бавария. Тъй като на федеративно ниво в Германия не може да се правят референдуми, национални референдуми, там няма такова понятие, но във всяка провинция, която си има собствен парламент, собствено правителство, те са си като малки държави там, малки. Бавария 13 милиона население, 2 пъти и нещо повече от България. В Бавария, забележете, съотнесено към България, все едно тук 13 000 подписа да трябват. За да може 13 милиона да се реши. Че прекото участие на гражданите в България е на едно от, чрез референдуми, вероятно и в други форми, е на едно от последните места в развитите демокрации. Ние сме около Украйна, Турция, ето такива държави са на нашото ниво горе-долу. Като демократичност. Така, все пак, колко от европейски страни се възползвали от тези възможности и са дали така също като някакво сравнение, защото след като те са имали възможности, въпросът е хората възползват ли се от тези възможности, как реагират? Значи на екрана ще се покаже, това са 20 и... Аз ги броих от 9, сега няма да ги броя наново, но 20 и няколко държави са провели референдуми за присъединяване към Европейския съюз. И това е една значителна част от Европейския съюз. Това е огромната част от Европейския съюз са си провели референдуми. Включително държави от Източна Европа, като Румъния, Хърватска, Латвия, Естония, Чехия, Полша, Словакия, Литва, Унгария, Словения. Това са съседни нам държави, дето се вика почти. Тук обаче няма референдум. Така. И десетки референдуми се провеждат през годините по въпроси, свързани с Европейския съюз. Не само за членството, ами важни въпроси, които се коментират в самия Европейски съюз. Правят се референдуми. Тук кога е, не говорим ли за присъединяването, за нещо, някоя съществена промяна в Европейския съюз. В България, в най-новата ни история, сега, последните 30 години, има на практика 3 проведени референдума. Единият е на БСП 2013 година, когато те успяват да съберат подписите, даже в плюс много. Обаче после... Точно така, за Белене, за АЕЦ Белене беше референдума, въпреки че промениха името на въпроса и махнаха думичката Белене, що го направиха, те си знаят.
Говорим за тогава управляващите, не той БСП. не успя да има не успя, защото не излязоха достатъчно хора да гласуват. Да. Излязоха само 1,4 милиона, от тогава необходими 3,5 милиона. Следващия референдум беше на Плевнелиев 2015. Той зададе 3 въпроса. Между другото, трябва да споменем нещо относно президента и неговите правомощия да инициира референдум. Плевнелиев зададе 3 въпроса, парламента свали 2 от тях, пусна му един от въпросите за електронното гласуване. Пак не излязоха достатъчно хора, но все пак се повиши избирателната активност тогава. 2,5 милиона с 1 милион отгоре в сравнение с БСП. Излязоха, това вече беше 2 години по-късно. И следващата година на Слави Трифонов референдума, където от 6 въпроса останаха 3, като 3 отпаднаха поради забележки на Конституционния съд. И излязоха тогава 3,5 милиона души да гласуват. Още 1 милион отгоре. И знаете ли, аз подозирам, тогава не се случи референдума, защото 11 000 гласа не достигнаха, имаше съдене и така нататък. Но беше накосан да се случи този референдум. И според мен разбра се, че хората имат интерес не толкова към изборите, колкото към референдуми по конкретни въпроси те пряко да решат. Не да изпращат някакви посредници, които я си спазят обещанията, я не, а директно да решат. И според мен част от причините да се направят, да се положат усилия за обезверяването на българите в референдумите е и това, че се видя, че по-скоро от парламентарни избори има отлив, обаче референдумите стават опасни. Точно така, да. Референдумите стават опасни. Сега, какъв е, и нека да, по този въпрос да завършим, законово, може ли да има референдум в България? Може и в момента да има референдум. Не говорим само на теория. Може да има. Даже референдума за мир и суверенитет, ако ние имахме субсидиите, с които разполагат Възраждане, БСП, и други там, бихме могли да съберем подписите. Ще платим там на някакви възрастни хорица, които и без това свързват едва двата края. Да, ще ги подпомогнем. И ще ги подпомогнем, да. И те ще съберат подписите. Като съберат подписите, какво се случва вътре в парламента? Много зловредно внушение се разпространява от един от кандидатите сега в тези избори, че то винаги зависи от тези в парламента. И ако те не искат, няма да има референдум. Това не е вярно. Единственият начин да отпадне въпрос на референдум, който е събрал 400 000 валидни подписа, е ако той противоречи на член 9 алинея 2, 3 или 4. Това е единствения начин. По 4 алинея, както вече изяснихме, свалиха еврото. 2 и 3 касаят неща, които в общи линии трудно може да противоречи нещо на тях. Например, в референдума за джендърството, който организираха БСП миналата година, но според мен не подходиха достатъчно сериозно към материята, там въпросът не противоречи нито на алинея 2, нито на 3, нито на 4. Този въпрос, ако бяха събрали достатъчно подписи, щеше да мине. Нямаше да има провеждане на джендър политики в училищата. Ако бяха събрали достатъчно подписи. И никой посмъртно не можеше да го свали този въпрос. Защо то? Някой казва, те си правят каквото си искат вътре. Не е така. Те са в остър недостиг на легитимност. Вие казахте по-рано, че 5-8% толкова са реално хората, които ги избират тези в сглобката. Те знаят много добре това. И на тях им трябва юридическа основа за всяко тяхно решение. Те не могат да правят каквото си искат, защото и без това се клатушкат на върха на косама на легитимността си. Затова те използваха широката тълковаемост на член 9 алинея 4, за да свалят въпроса за еврото. Но не могат да свалят всеки въпрос. Просто нямат юридическата основа за това. А на тях тя има единствената основа, за да свалят въпрос. Добре, има ли все пак, понеже вие видимо сте експерт в тази сфера, има ли примерно вариант да се противопоставим? Примерно да направим нормален референдум, внесем го в парламент и те започнат да протакат неговото приемане. Не може. Има си определени законови срокове, които са ясно фиксирани. Ако те обаче решат и в тези срокове не ги разгледат, какво следва от тук нататък? Значи, ако говорим за тотален произвол и пълно погазване на законите, тогава те рискуват значително повече, защото това би им подляло много сериозно вода на следващи избори, например.
а те внимават да са лицеприятни за обществеността. Дори Бойко Борисов си прави от труда, нали го виждате какво говори. Той продължава да се опитва на 2 стола да стои, за да може, защото той не може да купи всички гласове. С всичките пари, които има, той не може да купи всички гласове. Той не може да си осигури тези 20%, които му прогнозират. Не може. Да, трябва някакви хора реално да гласуват за него. Той може да ни накара да се отвратиме и да не гласуваме. И по този начин неговите няколко стотин хиляди гласа да са по-скоро, ако той участва, нали, и неговите приятели от сглобката, ако участват по този начин погазване, нали, въпреки че нямат юридическа основа, съвсем да карат през просото, тогава това дори на част от техните симпатизанти ще опротивее. И те го знаят. Те не могат да контролират напълно масите. Както се вижда. То се вижда. Безспорно е така. Значи има шанс за българската демокрация и за... Има, разбира се, трябва да сме малко по-упорити и да внимаваме с внушенията. Някой като ни каже, то няма смисъл от референдуми. Ние трябва да се запитаме. Не може да мине референдум. Трябва да се запитаме какъв е мотива му да го каже това. Има стотици проведени референдуми и там хората са решили нещата. А защо да не може да ги решаваме и тук в България? Тоест смисъл от референдумите има. Ние твърдиме, че Швейцария е една от най-добре управляваната страна. Факт е, тя е пословична с това, че там постоянно се правят референдуми. Значи има смисъл от допитване до гражданите за тяхното мнение по редица въпроси. Сега още едно зловредно твърдение, което не е вярно и се разпространяваше активно последните месеци, е, че президента може по всяко време да инициира референдум и никой не може да го спре. Това не е вярно. Признавам, че не съм фен на президента, не го знам каква игра играе, не ми е ясен. Обаче, това е лъжа. Защото по Закона за прякото участие президент, Министерски съвет, 1/5 от общините, 1/5 от депутатите или 200 000 събрани подписи от граждани могат да предложат на парламента да направи референдум по даден въпрос. Но парламента не е длъжен да приеме това предложение. Само при събрани 400 000 валидни подписа и отсъствие на противоречие с член 9 алинея 2, 3 и 4 на въпроса, тогава е задължен. Това е. Това е накратко за благодаря за това участие и се надявам, че отново ще ни гостувате, защото темата е много важна, а и освен това информацията, която споделихте, е изключително интересна. Така че благодаря ви за участието и до нови срещи в нашото студио. Благодаря и аз. Купуването и продаването на гласове е престъпление.